Това е част от булевард България, улицата до арена Спартак. Въпросът е, бихте ли паркирали автомобила си тук? Отговорът вероятно би бил да. Защо не? Никъде не се вижда знак, който да забранява това. Оказва се, че от КАТ обаче ще имат пълното основание да ви наложат санкция, ако го направите. А причината е, че всъщност знак има, но той е дълбоко скрит в клоните на дървото. Това със сигурност не би било оправдание пред полицията. А знакът, скрит в клоните, е пътен знак номер B27. Забранени са престоят и паркирането. Да си знаете.